И здравейте хора в днешното видео, в което ще търсим скина Stumble James с тези колела. Ще се опитаме да не се падне. Както виждате, имаме доста джемове. И предлагам, нека започваме. Започваме с 10 пътки. Айде, моля се, Stumble James. Моля те. Окей. Поне сега ще се нафармя на скинове, ако не е. Моля се, Stumble James, молят се. Дори да не се падне Legendary скин, пак е нещо все пак. Legendary скин, който го дава. Пилот. Аз хубаво, че нямам доста от common скиновете, така. Пак ще се навала, дупликейт. Даже не вярвам, че ще ми се падне дупликейт от първите 10, ама явно ще стане. Дори на някой от боксерите ще се зарадвам, защото също е год скин. Кой ти го да? Ей този скин мистер Фабио го бях харесал в един от миналите клипове. О, футболиста, моля се, сайде. Добре, този скин също съм доволен на него. Това май е 8-та вратка. О, епик скин. Дупликейт. О, мистер Stumble James, видяхте ли? Беше след него. Ето го Stumble James пак. Дупликейт пак. Не. Окей. И продължаваме с още 10. Сега просто хачим джемове. Legendary скина. Не. Окей. Нещо готино. Пингвина, окей, това е год скин горе. Но сега има едно попадение, ето футболиста. Дупликейт, поканта не са. Защо? Аз мислех, че по колело не е чак толкова направен да ти дадат дупликейтове, ама дарим 2 или 3. Stumble James. Ама само виждам естествено. Ми трябва да го взема, не да го видя. То все пак колело. Убеден съм, че в това видео ще го вземем. Не съм убеден на 100%, ама 99% мисля, че ще го вземем. Айде нещо, моля те. Ето го Stumble James, малко назад трябваше. Айде нещо хубаво. Дай някой футболист поне. Кейт. Common or better? Хубаво, че Stumble James, ето го пак бе. Stumble James, човек. Поне кев горе-долу. Такова ще. Скъбили сме вече 1000 джема и... Опа. И дай да видим какво има като скинчета. Да, не вижда се, че има някаква промяна. Епик скин между бяхме взели този. Което нали горе-долу, окей. Като за... И да знаете каквито джемове останат, че гледам да ми останат... сега да кажем 5 вратки. Каквито джемове ми останат, защото искам да се оставя 2000 джема, каквото останат... Окей. Това Stumble Jack също не е зле, това е много добро попадение. Те ще въртим по 5 явно вече. Доктор Нил. Братът на Stumble Jack ми дай. Окей, той е скинен. Добър. Дай ми Stumble James, Моля те, дай ми Stumble James. Моля се, умолявам те игра, дай ми Stumble James. Моля те, дай Stumble James. Окей, футболиста също съм се. Legendary скина мина. Мина Legendary скина, майко. Сега, ще пробваме. Пак 5. Пак на 5 хора. Молете се да ми се падне нещо. Молете се. Дай ми Stumble James. Моля се, човека. То мам да не ми се падне изобщо, не? Ако не ми се падне, разбира, ще направим втора част, в която се опитаме да ми се падне. Не, моля се. Дай ми го. Моля те, дай ми Stumble James. Нали, на цяло има някакви скинове, които са глави, ама Stumble James не е. Моля те, Stumble James, моля те, дай ми Stumble James. Аре, въртим пак 10, дайде. Моля те, Stumble James, човек. Моля те, Stumble James. Брат.
Стъмбъл Джеймс. Моля се, Стъмбъл Джеймс, Стъмбъл Джеймс, Стъмбъл Джеймс, Стъмбъл Джеймс, хора. Молете се, вие, Стъмбъл Джеймс, молете се. Молете се, Боже, дай ми Стъмбъл Джеймс. Не ще да купувам още джемове. Молете се. Изхабил съм 20 лева за тези джемове, молете се. Дай ми Стъмбъл Джеймс. Молете се, Стъмбъл Джеймс, човек. Дай ми го този Стъмбъл Джеймс. Колко толкова ще върти, нали? Има все пак още към 3000 джема горе-долу. Луис. Той не е много зле, ама. Футболист. Ама не трябва Стъмбъл Джеймс. Искаме Стъмбъл Джеймс. Що не ми дай този футболист? Моля те, Стъмбъл Джеймс, Стъмбъл Джеймс, Стъмбъл Джеймс. Най-грозният скин на света, човече. Моля ти се, Стъмбъл Джеймс. Това е единственото, което искам, хора. Ето го! Човек! Как няма ми се падне сега? Виж толкова близко. Доближаваме се все пак. Вече сме на 4900 джема. Ето. Въртим още 10. Моля ти се, дай ми Стъмбъл Джеймс, дай ми Стъмбъл Джеймс. Дай ми Стъмбъл Джеймс. Моля ти се, човек. Моля се, дай ми Стъмбъл Джеймс. Само Стъмбъл Джеймс искам. Нищо друго. Ще си дам всичките скинове, деца ми са падат за този Стъмбъл Джеймс. Моля ти се. Моля те, дай ми Стъмбъл Джеймс. Моля ти се, дай ми Стъмбъл Джеймс. Той скин... чето, той имаше и лилав версия. С лилавата версия цех. Или някаква нинджа ми дай. Нинджите са горе много добре. Стъмбъл Джеймс, моля те, Стъмбъл Джеймс. Брат, където е Стъмбъл Джеймс, ще кажеш и го има един път в той колело. Също може да го има верно един път в той колело. Айде, стай Стъмбъл Джеймс, човек. Моля те се, Стъмбъл Джеймс, Стъмбъл Джеймс, Стъмбъл Джеймс. Моля те, Стъмбъл Джеймс. Моля ти се. Моля те, Стъмбъл Джеймс. Не, човек. Аре, виж. Дай ми Стъмбъл Джеймс. Стъмбъл Джеймс, моля ти се. Моля се, дай ми Стъмбъл Джеймс игра. Умолявам те, бъди толкова добра да ми го дадеш. Моля ти се. Моля те игра. Моля те... някакъв пак. Майнор. И сме вече на 4000 джима, майко, колко бързо. Почваме по 5. Моля те, дай ми Стъмбъл Джеймс. Сякаш петичките бяха най-добре. Моля те, дай ми Стъмбъл Джеймс, човек. Моля те, не ми ще купуват още джимове. Дай ми Стъмбъл Джеймс. Брат, стига е. Дай ми Стъмбъл Джеймс. Стъмбъл Джеймс, брат, къде е? Няколко пъти го виждам, не мога да взема. Моля се, дай ми Стъмбъл Джеймс. Умолявам те, дай ми Стъмбъл Джеймс. Моля те, игра, дай ми Стъмбъл Джеймс, моля те, ако се добра. Вижте, чуете в този клип, че само молитвите ми даде Стъмбъл Джеймс, сигурно пак няма дали. Бра, ти човек, някакъв фермер. Да, спомните глупости, човек, понякога. По едничка. По едничка. Една по една ще ги въртим. Моля те се. Моля те се, Стъмбъл Джеймс. Моля те. Моля те. Рицар, най-грозният скин на света. Моля те, човек. Умолявам те. Дай ми Стъмбъл Джеймс. Дай ми Стъмбъл Джеймс. Моля те, моля те. Брат, какви са тези тъпите скинове? Брат, бих дал всички скинове, деца получиха за този Стъмбъл Джеймс. Без базик. Аре, пич, моля те, остават ми към 2000 джема. Моля те, дай ми Стъмбъл Джеймс, човек. Дай ми Стъмбъл Джеймс. Легендари скина, моля те. Поне буксура. Въртим 7. 7 за късмет. След това завъртим 3 за късмет. Моля те. Брат, ето го Стъмбъл Джеймс, брат. 3 напред, буквално беше 3 напред. Базикаш с мене. Моля се, дай ми Стъмбъл Джеймс. Или боксера, човек, дай ми нещо. Искам да имам някакъв год скин, разбираш, искам някакъв трайхард скин. Не, че бейбилда не е трайхард, ама... Той си оригиналното. Стъмбъл Джеймс, моля те са. Моля дай ми Стъмбъл Джеймс или някакъв боксер. Искам Стъмбъл Джеймс. Стъмбъл Джеймс. Не друго. Моля те, дай ми Стъмбъл Джеймс, дай ми Стъмбъл Джеймс. Умолявам те, игра, бъде толкова добра да ми дадеш Стъмбъл Джеймс. Моля те се, игра. Дай ми Стъмбъл Джеймс. Само това. Моля те, игра.
Бра, тук такива буквално мистер Фабио го получихме в началото. Добре, ай въртим трички. Моля се игра. Дай ми Стъмбъл Джеймс. Не мога. Моля те. Моля те. Ай, кам ви този път на третото точно, на третата вратка. Ще им даде Стъмбъл Джеймс. Ако познаят, трябва лайкните да се абонират. Моля се, че игра. Моля да бъде по-добре да даде Стъмбъл Джеймс. Моля се. Моля се. Не. Ви пак може да лайкните да се абонират все пак. Все пак. Има още към 1400. Ай, въртим 10. 10 правим. Айде. Не 10, моля те. Дай ми Стъмбъл Джеймс. Дай ми Стъмбъл Джеймс, човек. Моля те, Стъмбъл Джеймс искам. Искам да Стъмбъл Джеймс. Не е толкова трудно да ми го дадеш. Моля те се игра. Бъди добра да ми го дадеш. Пак, нинджата поне ми дай тази. Моля те, дай ми Стъмбъл Джеймс, човек. Дай ми Стъмбъл Джеймс. Скарчих толкова много джеймове, пак ако не ми го даде. Той буквално ще е един от най-скъпите скинове, който ще съм взел някога. Ако взема изобщо. Моля те, Стъмбъл Джеймс, човек. Моля ти се. Игра, бъди добра да ми дадеш Стъмбъл Джеймс. Моля те, игра. Умолявам те. Стъмбъл Джил. Добре, това е горе да обиска, ама не е това, което търся. Стъмбъл Джеймс. Стъмбъл Джеймс. Само това. Моля ти се, игра. Моля ти се. Моля ти се. Бра, дивър. Глупости. Дай ми Стъмбъл Джеймс. О, видях го буквално. Моля ти се. Дай ми футболиста. Дай ми Стъмбъл Джеймс. Не ми трябва сега футболист. Искам Стъмбъл Джеймс. Легендари скин! О май га! О май га, хора! Легендари скин! Тото ми оставяше да не ми го даде. О май га! Добре. Добре, на това съм отговорен. О! Не! Човек! Не! Това ще е най-добрата вратка, ако ми го беше дал Стъмбъл Джеймс и Легендари скин един след друг. Един след друг можеше да ми ги даде. О, добре, правим пак 10. Моля те се. Моля те. Доближаваме се винаги до този Стъмбъл Джеймс. Моля ти се, тая вратка да успея да взема този Стъмбъл Джеймс. Голямата игра, бъди добра с мене. Бъди добра с мен. Бъди добра с мен, игра. Моля ти се. Моля те, просто бъди добра с мен. Искам един Стъмбъл Джеймс, това е common skin все пак. Не е нещо друго. Не е нещо друго, Стъмбъл Джеймс. Е common skin, моля те, дай ми го. Дай ми го, човек. Моля те, игра, бъди толкова добра да ми го дадеш. Бъди добра да ми го дадеш. За феновете. За феновете. Да, аз не че имам уникално много фенове, ама даде. За тия петима дет ме гледат. Моля те се, игра. Моля те. Човек. Моля те, дай ми Стъмбъл Джеймс. Дай ми този... О, боксера. Моля те, Стъмбъл Джеймс. Моля те се. Моля те, Стъмбъл Джеймс. Моля те, Стъмбъл Джеймс, умолявам те, човек. Дай ми тая игра, дай ми Стъмбъл Джеймс. Моля те, игра, дай ми този Стъмбъл Джеймс, умолявам те. Игра, моля те, слушай ми. Бъди добра и ми дай Стъмбъл Джеймс. Аре, брат. Дай ми Стъмбъл Джеймс. Хора, остават ми 300 джема. Оф, не мога. Май няма го взем този епизод, хора. 330. Ес, ще имам 6 вратки. 7 за късмет да пробваме, хора. Ще остава под 2000 джема. Абе, правя 7 за късмет. Моля ти се, дай ми Стъмбъл Джеймс. Умолявам те, игра, дай ми Стъмбъл Джеймс. Дай ми Стъмбъл Джеймс. Моля те, дай ми Стъмбъл Джеймс. Моля те, игра, дай ми го този скин. Умолявам те, ти си най-добрата игра, ако му дадеш, моля. Моля те, Стъмбъл Джеймс. И той, която някакъв малък ютубър са моли да му дадат някакъв скин. Моля те, Стъмбъл Джеймс. Моля те са. Аре. Аре, хора. Моля те се. Моля те. Моля те, дай Стъмбъл Джеймс вече. Това са последните 7 вратки, дет правя. Моля те, дай ми Стъмбъл Джеймс. Оф, и този път го бях видял. На малко. Моля те, дай ми Стъмбъл Джеймс. Ето го пак, бе, цай суда няма да се падне. Един път миналата вратка беше... Не, хора, това беше. О, не мога. Да, имаме бая скинчета, които взехме. Нали, този скин взехме. Взехме този скин, обаче не е това, дето търсим. Чакайте, Федор. Тук къде пишат тя? Къде са ми command скиновете, дето нямам? Курто да не сме взели Стъмбъл Джеймс без аз да видя. Защото ми се строя сякаш, че
А, не, чакай, тук има някакви скинчета, да. Ей го Stumble James, брат. Turns for not available at the moment. Брат, човек, виж колко малко ми остава да го взема. Хора, чудя се да изхабили другите джемове и да пробвам. Айде, изхабявам ги, бе. Изхабявам ги, той за видео все пак. Ще купя пак джемове. Аре, изхабявам ги тия джемове. Моля ви се, дай ми Stumble James. Остават ми супер малко да взема Stumble James. Моля те, игра, бъди добра с мен, Ето го, видях го, в началото го видях. Епик скинче, нали, акула някаква. Моля те, дай ми Stumble James, Ето го Stumble James, човек! Аре, малко забавих ти колело и да вземах Stumble James. Както каза един приятел, по-полека, ускори. Не мога, аре, Stumble James ми дай! Моля те, той ми е любимия скин. Моля те. Искам да се опитам. За хората. Или дай ми една нинджа, човек. Дай ми синята нинджа, пак съм доволен. Дай ми Stumble James. Добре, Stumble James, само това ни е таргет, разбирате ли хора? Моля те, Stumble James. Игра, дай ми този Stumble James. Мишката ми отиде на банана и аз помислих, че взех банана. Моля те. Autoplicate. Между другото ще вземем още няколко епик скина, защото съм събрал тия токените, може една кутийка, две да. Моля да вземем буксора! Бе хора, буксора! Поне буксора взех. Това съм доволен. Имаме даба, я. Добре, правим още 10. Моля ти се, дай ми Stumble James, игра, бъди добра, ще изкъпил съм 7. Ще изкъпил сръм 7000 джема. Беше 7000 джема, това е уникално много джемови. Моля ти, игра. Това са уникално много джемове, изхъбил съм толкова много пари. Човек, моля те, Stumble James, само това ми трябва. Единствено и само Stumble James. Моля те, дай ми Stumble James, умолявам те, игра, дай ми този Stumble James. Нека да е нещо уникално трудно да бъде Stumble James, моля те, игра, бъди добра и ми го дай. Брат, видях го пак в началото. Този дупликейт, естествено. Моля те, Stumble James, игра. Той ми направо ще... Аз съм го запомнил наизуст, направо тая игра. Пак тая игра. Ето го бе, брат, едно назад! Махай го този боксер, искам Stumble James. Братле, толкова близко бях. Уникално. Ето го пак, бе, човек. Ти се базикаш с мен. Базикаш се. Ето го Stumble James на едно напред, човек! Брат, върче още не мога, ще изкъда всички джемове, ще съм на нулата, ама ще взема Stumble James. Разбирате ли, хора, ако трябва ще купя още джемове, няма шанс да ми го взема в това видео, разбирате ли? Ще си дам всичките пари за тъпата игра, ще взема Stumble James. Моля те, Stumble James. Буквално беше на едно назад. Миналото беше толкова близко. Едно назад и едно напред. Моля те, айде този път да го вземем. Моля ти се, игра. Бъди добра да ми го дадеш. Изхъбихме 7000 джема. 7000 джема. Искам да питам, кой има ютубър изобщо като цяло в България, който изхъбил 7000 джема? Ето го пак за контент. И аз съм някакъв малък. Смятайте какви ще ще правя за YouTube. Да има контент за вас, да има по едно видео на ден за вас, разбирате ли? Пак ще имате дълго видео да гледате как въртя. Моля ти се, игра, дай ми Stumble James. Той за 100... Ето го! Брат! Махай го туско таракисто, брат! Искам да купка, махай го, искам Stumble James. Ти ще базикаш ли се? Тая игра се базика с мен. Дай им поне футболист съм ти. Не мога, човек. Останаха ми 300 джема. Колко мога? Мога 5. Ще мога ли те по 300? Ще направим 5 и 3. Ще направим 5 и 2 по 3. Ще направим 5 и 2 по 3. Моля да се игра. Дай ми Stumble James. Това са последните ми надежди. Това са буквално последните ми надежди. Моля да игра. Бъди толкова добра да ми дадеш Stumble James. Бъди добра. Аре, от третата вратка. Моля ти, Stumble James. Stumble James, не, човек! Добре, айде правим още... Не, няма можем 3, ще можем само 2, shit.
Добре, последните две са късмет. Моля те, Стъмбъл Джеймс ми дай. Ето го, бе, брат. Добре, той е последната врътка. Последната врътка, хора. Представете ли се от последната врътка? Моля се. Моля те. Моля те. Не, хора. Не, май ще трябва да купувам джемове. Не, базикате ли се с мен? Дайте да отворим две кутийки сега. Молете се поне Legendary Skin. За Legendary Skin. Кликейте, не. Молете се за Legendary Skin. Дай Legendary Skin, че моля да се игра. О, окей, това е God Skin. Това е добър скин. О, не. Човек, чуя се дали да купя. О, what the fuck, каква е тази оферта? На 2000 джема не съм няма стигнат, като замисля. О, не, защо не взех вашите пари? Защо брат не платих още в началото? Искам да видя какви оферти има за джемове, хора. О, в май няма да купувам, хора. Ще го оставим за друго видео. Ами, дайте разцъкаме, ако не е една-игра с някой нов скин. Стъмбълджак, брат. Аре, възвикай се с мен. Буквално, вижте колко много скинове взех. Виж колко малко ми останаха да взема. База и този скин. Защото там буквално всички скинове. Буквално ще става всички команд скинове за този скин. Не се базикам. Човек. Буквално бих дал и този спешъл скин, не ме интересува. Бих го дал, не е толкова хубав. О, не мога. Добре, дай да изиграм поне една игра. Ской. Ай с Стъмбълджак ще играем една игра, да много ме изкефи като геройче. Вкажи, не брат, махме са Legendary Book да ще ли? Не, са не играе, сори. Бяке бе, искам да видя какво е. Лазер даш, ма... Не бе, брат, иначе ще играем. Древен парти. Аре. Стъмбълджак, човек. Стъмбълджак. О, не, човек. Ако ми кажеш, че той е пуснал с ботки, не знам. Пак, той е пуснал с ботки, верно ли? Ще се пуснал с ботки. Поне този скин изглежда добре. Няма се опаквам. Скинчето е хубаво. Дайте ще направим един глич. Окей. Сега поне като има ботки. Е лесно горе да. Забравя да оправя рундовете. Сега ще мога да се чувствам по-трайхард, вместо да ползвам някакви тъпи скинчета. Окей. Поне взехме доста скинове, аз съм доволен. Знаеш кога няма да се оплаквам? Наистина няма да се оплаквам. Ще направим ново видео и без това ще купя джемове, примерно, кажем другата седмица. Правим го другата седмица, хора. Ще купя повече джемове дори. Ще купя поне 10 000 джема, примерно. Ще изхъбя бая пари, ама важното е да има контент, разбирате ли, хора? И също ще може да има още някакви хубави скинчета. Важното е да има контент. Наистина искам да питам, има ли ютубър в България, който прави такова нещо? В България, не ви говоря за американците, де имат всеки ден събират по 1000 абоната и тото е логично да правят такъв контент. Защото разбира се, тук като съм български ютубър, то няма толкова... Като цяло няма толкова много хора, които не се интересуват от тази игра. И няма като цяло хора, които да се абонират за мене. Чакайте, че направихме огромна глупост. Ами. Така. Така. Между другото си махнах паса и вече имам обувката. В миналото видео не я бях взел. Вчера се мъчих цяла вечер да играя, да вдигам левели и най-накрая взех. Също съм на една игра от Gold, може да изиграем с всяка хора. Сякаш ми се играе по-огнеш с и този пич. Между другото, буквално, не знам дали съм ви казал, ама направих огромна глупост. Как ще правя така с глупости? О, не. Не мога, човек, ще се самоубия. Добре. Айде.
Какво направи това, бе? Окей, дай направи, той ще направи ново парти. Ще изиграем още 5 игри, примерно, да кажем, ама да направих парти. Окей, няма. Ами ще изиграем ранкет да си таковам играта и ще спирам това видео, хора. За да видите малко геймплей и так. Състои якото скинче. Буквално бях толкова сигурен, хора, че ще взема Stumble Games, обаче съдбата е казала друго. Съдбата ми каза, ами майка, че от тебе си взима Stumble Jack, което не е лош скин пак, ама... Добре, не е много зле тук. На този мап аз съм принципно или винаги печеля, или губя. В смисъл, не винаги печеля, или се представям много добре, или се представям уникално зле. Аз съм на двете крайности винаги на този мап. Ами то си умря, май. Я? Да, умря. Аз мислех в началото, че тия бомби удрят до само едно блокче, пък те удрали настрани, просто чупили едно блокче. Много ма кефи, само някакви стъпки, принципно хора, също мога да направим, може много такова да е като поредица, как харча пари. Еми видяхте, направих просто тия. Пак са, мисля, че са някакви точки. Да, 15 точки. Видяхте, естествено. Да, в голд съм. Голд ранка, окей. 800 такива и те за нищо не могат да помогнат. Само човек с този коронки, голд едно. Еми хора, сега ще свършваме това видео. И от мен, чао!